Вие не разбрахте ли, че аванта няма ви пусне? Не може. Обещаваш апартамент, като блафираш хората, купуват вода. Той апартамент в квартал Дружба на 3-ти етаж. Ето го апартамента. Става едно на НДК, бе, Любо Жечев. Парка, не Пески, не Бойко, не магистралите, не измамите. Той апартамент не знае точно дали ще стигне някой. Той днеска обиден, ти казах, че не искам да участвам във филма. И ти въпреки всичко ма пусна. Вие не разбрахте ли, приятелски ти казах, чуйте на записа, какво му казвам. Идейте с тази, бе, ние сме от улицата. Браво, Любо! Той ти обяснява, че на две магарията славата не мога да разделим. 3 часа ли колко е филм? Намерил 6 месеца го прави. Прави го нарочно, уж че не мога да го сглоби. Кое не мога да сглобиш, бе? Точно преди изборите. Поредната нежна и ранима душа от Светата Троица, велики журналисти, Любомир Жечев, днеска плаче като весталка, че аз съм усмъкнал филма. Великия филм за исторически парк. Така Цанов плака при Карбовски, не от мен. Мафията му свали. Някой си му свалил там, докладвал, няма свобода на словото. Симотека се обажда и се жалва навсякъде при Сашо Диков как нямал свобода на словото и неговите заплахи за убийства, клетви върху внуци, върху деца е неговата работа. Нали? Като сме му махнали каналите и ние сме попречили на свободата на словото, но аз когато исках да дам право на отговор, при Сашо Диков му казах едно условие, че искам 4 минути и 30 секунди от излиянията на Симотека, преди да почне интервюто, да ги пусне хората да ги чуят. Сашо Диков каза, аз това нещо повече от 30 секунди не мога да пусна. Викам, аз имам 100 часа такива. Нали? Свобода на словото. Това, че ние се защитаваме от нападките на тези така наречени свободни журналисти, когато те хулят, когато те си измислят, когато клеветят, когато правят измами на наш гръб, това е свобода на словото. А когато ние се защитим, ние сме измамниците, ние сме лошите. Аз не съм смъкнал видеото, филма на Любо Жечев, нито съм махнал каналите на тези почтенни хора на Симотека. За Цанов там не знам за Пеевски кой е станал. Ютуб ги махна и Фейсбук. Аз просто пуснахме жалба, че те ползват наши материали, което е против правилата на Ютуб и на Фейсбук. Не съм ги махна, аз не мога да ги махна. Аз нямам Ютуб. Както всичките изкарват, че едва ли не държа Ютуб и аз като кажа на тях поне да спра свободата на словото, техните излияния и хоп, Ютуб маха видеа, слага страйкове. Аз колко страйка ми сложиха заради тез тиквеници и такива като тях. Продължавам. Махнах стотици видеа заради тях. Макар че не съм ползвал техни неща, няма никакво значение. Но те са раними души. Те са евроатлантици. Тях не може. Те могат всичко да правят с нас. Които имаме жени, семейства, деца, внуци имам аз. Но те, старите ергени, на Любо Жечев не съм му свалил аз видеото. И филма, там страшния. Свали му го Ютуб. Аз просто го докладвах. Защо го докладвах? Сега в Patreon аз ще ви пусна кой е пирамида, кой е измамник. Защото ще ползвам неговото видео, да видите в YouTube не мога да го ползвам, защото ще ме докладва нормално. Да видите той как се признава, какъв нещастин е, как нищо не разбира от бизнес. Ти обещаваш апартамент, като блафираш хората, купуват вода. И купи ли на някой апартамент? Колко вода продай? Някой знае ли? Даже съм на загуба, коментирали, че го това
тебе. Твой апартамент не си знае изобщо дали ще стигне някой. Ти колко намери да се оплачат? Малко. Как мами хората? Как обещава, че ако си купувате вода свобода, неговата тя вече я няма, то не може да си купиш. Трябва там, проверихме, не може да си я купиш от 4-5 месеца. Или там трябва да свържиш с него. Нали? Страшната вода, която той ще си купи апартамент, ще си купи и ще подари на някой. Чай сега, ще си купиш или ще купиш на някой? Друго, къде е другата измама? Апартамент. Все едно казваме, ще купя кола. Ма каква кола? Жигула? Мерцедес? Каква кола? Последен модел? Каква кола ще купиш? Какъв апартамент ще купиш? Апартамент в София. Тя София, тя голяма. Измама, пирамида. И аз в разговора му го казвам. Когато той ми се обади. Той ми се обади и ми каза така. Ще го чуете. 15 минути има. И слушайте, искам да изгледате първо какъв измамник е, как нищо не разбира от бизнес, как бърка оборота с печалбата, колко трябвало води да продаде, колко там. То нали имаш 10% печалба на тези пари. То не са ти оборота печалбата. Той човека хал хабер няма от бизнес. Ма хал хабер и го показва. Надсмива се над собствената си простотия. Но мами хората, пирамида, това е пирамида. Да лъжиш, нищо да не е насреща, да обещаваш апартамент за 1 цент, апартамент от вода свобода и нищо, нищо. Това е пирамида, бе, Любо. Това е пирамида, джият. А парка е там. Може да се види. Инвеститорите. Там ще чуете колко лесно е намерил хора да се оплачат. Как никой не бил спечелил, нали? Твоето е по-брутално даже. Абсолютно, да. Добре, де, ти колко пари си прибрал сега, ти ако те питаме за апартамент? Неща, които той не ги разбира. Ще ви пусна 15 минути неговото видео, където той обяснява как нищо не разбира от бизнес. Нищичко. Халхабер няма. Събудил се една нощ и то станувал как да се кая водата. Сънища. Мислил си, мечтал си. Аз му го бях казал преди това, че нищо няма направи с тази вода, защото никой не се е занимавал. Той трябва да продаде трапезна вода, колко тьовковци да изкара за един апартамент. Печалба. Той ги бърка нещата. Оборота с печалбата. Той човека халхабер няма, но прави филм, който му пращат ти пари, как схемата Понци, как то с велик ли смислител я разгадал. Той, пирамидаджията, искам да го изгледате и да мислят, дети ма ти акъл. Каква представа има този човек за бизнес? Мечти, желания, мераци, ма те нямат нищо общо с бизнеса, бе. И как лъжи, че ще подари апартамент, който нито апартамента го има, нито за 1 цент апартамент, учеше ги хората как там. Всякакви измами през главата му. Само и само да се докопа. И когато аз му казах, че му изкарва пари, когато храчиш хората, но нямах предвид да храчи и да мами. Той му приляга. И той на гръб, понеже, що не отиде да направи за Nike нещо филме и да ги оплюи. Не знаете ли какво ще му се случи? За Кока-Кола. Ма понеже е бил български бранд, там марката, исторически парк, бе, манил. Те му пуснали от 3 до 5. Не, те от 5 до 15 ще ти дадат, бе, аганците. Щял да мъсъри, че аз съм пуснал, че не искам да участвам във филма. Защото ще чуете на записа. Аз му казвам, ти мамиш, бе, ти манипулираш хората, ти няма пуснеш той дете, аз ще го кажа. Любе, сърбит, мамо стара. Просто и ти правиш филм против хората, които те не са измамници. Как да участвам в това нещо? Не искам да участвам. Той въпреки всичко от наши видеа, той каза само 13 секунди. Те не са 13 секунди. Просто той беше дълго, той едно мога да се докладва. На една камара места има ползвани от нашите видеа. Преправяне. Им на една камара места има ползвани от видеята на Together.
Но важното е, че аз казах, че не искам да участвам във филма. И той е почтен човек. Въпреки всичко, ще чуете какво му казвам. Защото аз го записах. Той мисли, че не съм го записал. Аз му казах, че не съм, но съм го записал. Ще го чуете, той е добър човек. Как му отказвам да участвам във филма. И той, въпреки всичко, ме слага в този филм. Разбирате ли за какво става въпрос? Нежните души, жертвите. Не може така. Не може така. Ини измамници, те са пирамидаджиите, те храчат, те плюят и ние поне се защитаваме. Ние сме какви ли не. В BTV го питат за филма на Любо Жечев. Кой е Любо Жечев, бе? Какъв е Любо Жечев, бе? Кой е направил Любо Жечев, бе? Ще си купи апартамент, който ще подари. Ти като си купиш, той е твоя. И тъй щеш да стане. Нищо нямаш да подари. Нищо. Ма той е шапшал. Той не може да скара пари за една кучешка колива да направи. И съди хората, които са направили парка. Той съоръжение. Заради такива като тях България не върви, бе, хора. Заради такива хора оплюват нашото неможачи в парламента с всички тия такива. Като етос. И като тес. И всички мачкат можещите хора. Искам да видите сега в Patreon неговото видео, 15 минути, и 15 минути да чуете аз с него говоря приятелски и му казвам, бе, Любо, спри се, бе. Както и с Симотека. Аз не съм искал да се карам с никой. Аз съм ги бил нападал. Не съм ги бил нападал. Той ме нападаше, че съм взел пари от герберите и Очовски казал, че ходих на детектор на лъжата. Любомир Жечев. Те са нежните души, бе. Те са обидените, бе. А ние, че този път видяха отпор. Вие не разбрахте ли, че с нас така не става, бе? Хора, вие не разбрахте ли, че аванта няма ви пуснем? Не може. Не става. Тук става въпрос за семействата ни, за държавата. Край. Край е тук, бе. Държавата замина заради такива поплювки. Пращат му пари. Пари му пращат, бе. Любо Жечев е герой, измамника. Сега ще го видите, бе. Той си казва, тук нищо. Той е схемаджията. Той мами хората. И се признава колко е просто. Но всичкото отгоре, той ще ме съдил, че аз съм пуснал жалба, че той ме включва в филм, който аз не искам да ме включи. И го имам записал, че не искам да ме включва. Кой е измамник? Аз или той? Сега ще го чуете, бе. Ще чуете всичко. Мислете с тези глави. Ще го чуете. Ще ви го пусна в Patreon да видите Любен Жечев и разговора с мен. 15 минути. Как меч, мяв, как върти. Намери ли, бе? Колко хора намеря се оплачат? Трудно ги намерих. 4-5 от хиляди, от стотици, звънява на всички. Каква е тази борса, дет в света някъде ще гарантира печалба, бе? Къде го има той нещо? И въпреки всичко парка е там. Въпреки всички тези нападки, унищожения, мачкани, Евелин се бори за... Те инвеститори трябва да му палят свещи, че им спасява парите и акционерите. Дори сега ще видите, искат хора да изкупят всичко. Всичко ще изкупят. Ние започваме да изкупуваме всички тези акции, облигации, инвеститори, както искате така ги наречете, носят ги при нас и ние ги изкупуваме. Тогава ще ръгнат, ще искат, знаете ли какви пари ще искат сега като обявят? Имам информация, че ще обявят, че искат да изкупят акциите на всички. Да вземат парите. Никой не я продаде. Или ще иска по 5. По 5. Ще каже, сега е добре работа, аз не продавам. Заради такива. Събудете се, хора. Събудете се. Вижте го. Пирамидаджията, дет нищо не разбира от бизнес. Нищо. Ще го чуете, който се занимава с пари и бизнес, чуши и какви глупости приказва този човек, бе. Той няма, никаква представа няма за бизнес. Той бърка оборота с печалбата, бе. Сметна той. Какво си сметнал? Аз на ум ти го сметнах, че никога не мога да го изкараш, той дет си го сметнал. Защото, къде е измамата? Каза ли ви? Той апартамент в квартал Дружба на 3-ти етаж, ето го апартамента, който струва 200 000 евро. Примерно. Апартамент София.
стрънка на тази поляна? Каква е тази стрънка? Де ще я намерим? Конкретика, той е измамника. Те си измамници. Са наети от унес там. Става едно на НДК, бе, Любо Жечев. Парка. Не Пески, не Бойко, не магистралите, не измамите, не болниците, не гробищата, дето аз се показвам. Ами, исторически парк, бе, става едно на НДК, Любомир Жечев. Пирамида, че е измамник. И той днеска, обиден, че понеже аз не съм се съгласил, ще го чуете. Той ще да ме съди. Кой ще съдиш, бе? Тебе ще те сепят. Те шарените дрежки, дето си ги носиш, ще ги облечеш, бе, моето момче. Вие не разбрахте ли, приятелски ти казах. Чуйте на записа, кой му казвам. Ей, не се спря, бе. Спри се, бе, бъркаш тук. И на Цанов му казах, бъркаш. На шибаристанеца му казах, бъркаш. Не дейте с нас, бе, ние сме от улицата. Ние ви волим на 100 обиколки с 1100. Не закачайте семействата, не закачайте, карайте си вашата работа. Хората, дето работят против България, българи му дават пари. На пирамидаджия, Любо Жечев е пирамидаджия. Сега ще го види, той си признава. Той казва всичко, как нищо не мога да прави. Но той, представете си, 3 часа или колко е филм, намерил 6 месеца го прави го нарочно, уж че не мога да го сглоби. Кое не мога да сглобиш, бе? Точно преди изборите. Да охревети тези хора. Те са направили нещо. Този дет не може да си вържи маратонките. И днеска сърдит, бе. Той сърдит, че съм го докладвал. Но тук ти казах, че не искам да участвам във филма. И ти въпреки всичко ма пусна. Да забивам нощ на приятели. Сте ли? Все едно. И на българите, и на българщината. На българското. Използваш мен и моите видеа. Няма как да стане, бе, моето момче. Няма как да стане. Приятелски ти говорих, ще чуйте в записа, бе. Как му говоря, като баща му прикавам. Той наглез, бе. Лицемер. Изгледайте. Не мога да го поисках да го пусна в YouTube, да го е всички. Но поне от всякъде всичко ме напада, всички. Те нищожества ме нападат от всякъде. Възрожденци, итанейци, шибанистанци, те всички са шибанистанци. Всички са симотековци. Те са. Но няма да стане по твоята, бе, Любене. Няма да стане. Гледайте в Patreon. Великия разкривател. Пирамидаджията. Пирамидаджията, дет нищо не е направил за тази държава. Даже едно беби не е направил. Той от тез. Модерните, защото той е такъв. Евроатлантик. Тез хорица съсипват българското, да го знаете. Дет пълнят и ето има отчаява мене. Защото и заради те деца били в НДК, утре риват, че няма доктори, че няма нищо. И аз работя и заради те спас ми на дет му плаща пари. Да работя против България и против българското. Против децата ни. Ако не беше Евелин, знаеш кога си мръдна? Браво, Любо! Той ти обяснява, че на 2 магарията сламата не мога да раздели, бе. На 2 магарита сламата не мога да раздели. Да ви приведа и ночо го остави гладно. На 2 магарита, не на 200. Камо ли бизнес да прави? Бил съм въодушевил, сънувал. Бе, тук за какви сънища, бе? Тук трябва работа, бе. Тук трябва работници, бе. Тук трябва бусови, бе. Тук трябва тирове, бе. Тук трябва складови, бе. Всичкия пазар е заед, бе. И тогава му го казах, че не го записах и той. Приятелски пак му го казах на шарана, че загуби. Тос е великият разследвач, бе. Тос. И бити ми приказват за него. Филма на Любо Жечев. Какъв филм е той, бе? Той е клеветени. Оклеветяване на едни хора, които са направили нещо хубаво за България. И ги е срам. Вижте го, бе, вижте го, да видите. Да видите какъв умник е. И да видите как му говоря. Като баща му говоря. Като приятел му говоря. И му казва, бе, спри се, бе. Бъркаш. Не дейте. Сърбита викам. И ще се почешеш. И се почеса.
И ще се почешиш, те първо ти почват проблемите, бе. С институциите. И си мислиш, че там тези дете пишат браво и де са потупали по рамото, няма да фърлят на вълците. Шматки. Стойте си в кочината, грохтете си, правите си там вашите циркови. Що се занимавате с нас? Ние сме друга летва, бе. Друга летва. Аз гад съм ги правил тези работи, ти си бил на баща си. Не си бил плануван. На улицата, в истинския зверилник. 90-те години. Нямаше да се покажете, но слетата нямаше да се покажете. Тогава, пък аз бях брейка от тогава. Гледайте, ще ви хареса. На какво дължа тая чест, викам? Официална покана ти отправям.